Твой ден се завръща след рекламите. Продължаваме да следим пожарите. Този път към нашата съседка в Северна Македония. Рекордните 54 пожара са регистрирани през последното денонощие, отчетоха властите там. 19 от тях са останали активни и през нощта. Най-критично е в източната част на Северна Македония, в селата край град Свети Николе. 40 къщи са изравнени с земята, а в други огънят стигна до първите къщи. Както вчера съобщихме, стихията взе и първа жертва, мъж на 75 години. Стоян Нешев е на място и ще ни каже здравей. Здравейте, ситуацията е извънредна. Ние се намираме в едно от най-засегнатите села Малино, но едни хора загубиха къщата си. Едни от многото, сега при нас е Русана. Как се случи това? Ние не знаеме, не бехме тука ние. Нас ни се яви, тука живееме с комшиите. И ни се яви. Това, и секунди. За 20 минути това пригорело наята. Изгорело нагоре. Комши тия от селото видели како горело тука доле. И за, вика, наеднъж видовме, за нема 15-20 минути кутята готово. Плачете, тъжно сте. Има ли къде да живеете? Имаме къща, ово не беше викендица. Но тук имате спомени, нали? Вие разказвате. Тук съм родена, я. А мажът ми е от друго место. И ова му го даде брат ми на синот. И синот е газдата на ова викендицата. Тази къща вече не става за живеене. Покрива е паднал. Това готово виж. Имаме от друго село, от друга викендица. Там ще, кога трябва да идеме. Иначе си имаме добра живеячка с син, с сна, в насел Бадрачево, Скопи. Там си живееме. Каква е причината за пожара? Какво обясняват хората? Никой нищо не знае. Дойде на дистрибуция и кажа дека от това ето тук имаше ово и сега бързо стави струя. И вика дека тоа от тоа орманче. Дали некако спой добиле и тоа се. И таа куќа и оваа куќа. Страшно е. Страшно. Ние ништо не сме видели. Само кога дойдеме, вака беше. Кога ни кажа. И унатре целото нема ништо. А све имавме. И кујна нова, и спални горе, зашо на два спрата е. И спална, и не можам да кажам што. Мислиш, у град сме. И таму имаме у гаражата. Гаражата не е фатена. Имаме две цистерни, и вода, имаме и купатило горе. Све. Сега ништо. Сега на ново. А, ништо. Нема тука више. Тука нема ништо више. Тука не ни мислиме да правиме. Како ќе рече синот тама, не верувам. Зашо имаме си таму живеячка, си имам внук, имам у Германија, кошаркарје. Се ожени сега таму отиде. Синот, не верувам, нема ова няма да се прави. Няма да се върнете тук. Нема. Това е една от многото къщи, както казах. Тук зад мен оператора ви показва, виждате каква е ситуацията. 20 къщи в това село Малино са напълно изравнени с земята, не е преувеличено да кажем. Ситуацията остава сложна, защото има активни пожари все още в източната част на Северна Македония, така че ние следим в следващите новинарски емисии. Много ти благодарим, Стоян Нешев от източната част Северна Македония. Знаете, и там пожарите продължават да бушуват. Опасно високи температури.